Здравейте хора във втора част. Да, тук правихме суши. Това стана готово. Е така. Сега си продължаваме сушито. Е така, слагаме ориза. Идваме тук, отваряме хладилника. Взимаме нещо си, плодове. Е тук ги слагаме. Режеме. Мастършеф. Взимаме. Слагаме го тук. Какво друго взимаме? Аз не знам какво взимаме. Така. Аз съм много тук, трябва да го нарежа. Аре, така. Мастършеф реже. Оп, взимаме. Слагаме. И сега навиваме. Хубаво навиваме. Така, идваме тук, слагаме го тук да го нарежеме. Така, мастършеф пак реже. И също е готово. Чайте малко да си хапнеме. Ням. Аз ям клечките, не сушито. Боже. Аз между трябва хубаво на работа. Бързо, ти чай, за да не закъснееш. Това работа, бе. То никое време, аз работа. Хора, ще се изкъпеме. Да. Прави, брат. Разкари се, бе. Хора, ще къпеме с дрехите. Правя, бе. Аз музика ли си мия, какво? Айде, къпеме се с дрехите, е най-доброто. Така, си измиеме зъбите. Бе, аз си мия косата, бе, аз мия въздуха, брат. Ох, боже. О, как се чува. Хора, чуйте. Това е satisfying. Не, тихо. Добре, готови сме от тему. Кошак да пара. Да. Да спинкам. И ще спинкам. Само че тази си преобека с пижамата. Не знам, що говоря малко дете, не ме питайте. Ето на аватар. Ето ми е пижамата. Опа. Чай, че си помислях, че. Айде. Тук няма телевизора, значи маха. Ето спиме. В 2 часа си легнахме. Ще стана, когато стане 5, защото ме мързи да спа повече. И хора, плюс е на тази игра, че можеш да се преобличаш докато си легнал или седнал, брат. Това е много яко. What is this? No. Айде бе. 3 часа. Не, хора, знаете ли какво ще стане в 4? Защото просто е тъпо, когато лежиш, брат. Аре бе, става.
Искам 4 да стане. Искам да стане 4. Разбрахте ли ме? Айде. Абе, хора, аз съм си имала баня и в самата стая. Айде още малко. 3, 2, 1, езиро и се събуждаме. Точно в 4 се събудихме. Чакайте сега да си махнем очилата. Трябва да си направим скинкеър. Няма как без скинкеър. Е така. Има как, ама. Нема защо отивам на стъпавата. Е така тук на плещичето. Така, гледайте хора колко неща за момичета има. Гледайте. Тук има всичко за скинкеър. Така, е така. Не мисля, че това е. Айде ще си пръснем едно парфюмче. Айде да си сложим и на кремчи. Аз на косата ли си слагам? Какво се случва? Както и да е. Аз това също на косата си го слагам. О, не, брат, не мога. Да, готови сме. Опа, на парфюмчето. Пръс. Пръс. Чайте сега, хора, трябва да се преобличем. Е, така се едно сме до дрешника. Дрешник, гардероба. Така. И си слагаме просто аватара. Ето този. Аре бе. Така. Готови сме. Така са чайте още малко да се пръснем, че не е достатъчно. Да. Просто ме убаво да ме решиме. За закуска ще ям суши. Още суши е така малко да папаме. Опа. Букук ли взех? Мали. Аз съм трябва да изхвърля букук. Не, ето, ще го изхвърля. Аз не знам къде ще има тук навънка кофа. Знаеш какво? Ето, изхвърлих го. Готово. Магическо изхвърляне на букук. В хора нещо пак с този мотор. Защо пак давам газ? Оля, попитам. Абе... Чайте малко музичка да пусна. Не, пак го направих. Так му си мисля, че ще стане добре. Хора на телефон, тук си давам газ. Не. И се бускаме. И най-накрая. Сега тук на работното място да застанем. Има ли клиенти? Нема. Айде, шефката пристига. Сега тук ще трябва да стоим и да чакаме някакви. Тъпо, много тъпо.
Ама някой ще дойде ли? Знаеш какво? Ето, има клиентка. Ето. Нази е там, грозната. Ето я, хора, ето я. Здрасти. Много си грозна. Така. Да, може ли по-бавно да пазарува или? Идвай да ти плащам. Идвай да плащаш. Искам парички. Айде бе, гно такова. Да, май нещо... Айде бе. Искам музика. Искам музика. Абе, тая жена какво не разбира, че не може от някои неща да се пазарува? А? Айде, идвай бе! Айде! Ще ми приключва работния ден. Трябва да обслужа поне един клиент. И ми свършва работното време. Айде бе! 3 години по-късно. 5 години по-късно. Ето. Много яко. Тая ли я плати? Бати, гну такова! Мамо, мали. Аз си ям суши. В чайчите па са клиенти дойдоха, колкото щеш. То е само една била. Мале. Да, как не плати? Мале. Ще си го плати тая. Ще види тя. Какво ще ми се прави тук на някаква кметка. Аз съм кметката. Надявам се след тази да няма никой. Хора, я пишете в коментарите дали искате да направя поредица от тази игра. Много поредици. Докато просто не ми омръзне. Пишете в коментарите. Хайде така. Чекираме. Чекираме докато ни свършат. Аре, плащай! Да, плати! Не мога повярвам. Мале. Нещо стана. Не. Хора, след че това е перфектен момент да приключиме видеото, защото се бърна секунд. И от мен чао! Не забравяйте да се абонирате, да оставите лайк и да напишете в коментарите дали искате да направя такава поредица. И от мен бай!